Здравейте! Днес ще се учим да правим бримка синджир. С бримка синджир се започва всяка плетка на една кука и сега ще ви покажа как. За целта вземаме преждата, навиваме около двата пръста и вадим свободния край от другата страна. Образува се едно възелче, което е и началото на нашата плетка, първата синджир бримка. Пъхаме куката в нея и започваме да плетем синджирчета. Намятаме и прекарваме през дупката. Намятаме и прекарваме през предната бримка. Намятаме и прекарваме през предната бримка. Намятаме, прекарваме. Нека ви го покажа още веднъж бавно. Намятаме и прекарваме през бримката. Намятаме и прекарваме. Намятаме и прекарваме по този начин. Ето как се оформя първия ред от нашата плетка на една кука. Сега, ако искаме да започнем втория ред, просто поставяме куката в първото синджирче и оплитаме бримката, която искаме. Ето по този начин започнахме нашия втори ред. Синджир бримката е основна в плетенето на една кука. С нея се започват всякакви плетива. Тя е абсолютна необходимост да се знае, за да умеете да плетете на една кука. Ето по този начин изглежда нашата плетка. Току-що се научихте да правите синджир бримка.